Ди Слава и Костас се срещат за първи път през 2008 година на Mad Video Music Awards. Те взривиха публиката със съвместното си изпълнение на Дъфи Мърси. Тогава се заговори, че двамата имат интимни отношения, но истината е, че единственото, което ги свързва, е музиката. Месец след първата им среща, Дей се предлага песен на Костас, а той се влюбва в нея от първо слушане. През 2009 година парчето Агапи му излиза в албума на гръцката звезда. Месеци по-късно се реализират и снимките на видеоклипа. На снимачната площадка беше и светският екип на новините. Нека да направя последния кадър и след това ще ви кажа едно нещо. Кадъра обаче не беше последен. Макар екипът да работеше от няколко часа, предстояха още много снимки. Всички очакваха Костас, а през това време режисьорът наблягаше на детайлните кадри. Аз съм доста изморена, може би вече ми лечи. Цял ден снимаме, станала съм много рано, спала съм съвсем малко. От кога не съм яла? От 7 дни. Уви, ние видяхме, че тя наруши диетата си и се открадна малко от реквизита. Последва кратка почивка, през която Костас пристигна. Точно преди сцената на спалнята, двамата си направиха блиц интервю един на друг, специално за новините на ProBG. Ти каниш му, Ромо? Калай ме. Си? Калай ме. Коста, what do you think about... Коста, какво мислиш за сцената в асансьора? Не се смей. Очаквах тази част от клип. Бях чул за тази сцена и я очаквах с нетърпение. Ти как си се чувствал в тази сцена? Трудно ли ти беше? Това ще ми е за втори път да правя подобна сцена. Първия път бях влюбена от 3 дни, а сега не знам. Самата сцена остана тайна. С усмивка и много силни емоции оставихме двете звезди да продължат работата си. Leave us alone.